да, Бу. Здравейте, не знам какво ще кажа. Уириба, шибариба, дира. Здравейте, познаваме се от малки. Шибарара, дирибари, шибаради, тараба. Супер много сме били заедно. От 10 годишен беше той, когато се напикваше. Ентибара, вери, шера, бура, чикабара, девида, чикаба. Аз, ние... Чикабара, Всъщност... Чикабара, юира, ферибара, ферира, жибара. Супер тъпа съм, много съм зле. Шибира, шидигари, марида. Ама толкова съм зле, че направо няма какво да ви кажа. Ендири, чикабара, либера, оле, бурада, ендара, бирада. Супер сдухана съм, много ми е зле. Уебида, шикераба. Пълна идиотка съм всъщност. Вендура бада, шикебара, тораба. Направо съм... Малко не съм добре. Ендариба. Луда съм! Ори, барида. Добре, да. Добира. Оп! Сега идваме. Извинявай. Aggiunge sempre il sole e le portare. Areto. Прибирам се оня ден от работа, направо бех дроб. Aggiunge sale, la solo, la sale. Събувам си обувките, леле, какво смрад. Aggiunge sale, la solo, la sale, sale, sale. Ora battere fatale. Toro. Влизам в спалнята, гледам оня моя с някаква флорца в леглото. Aggiunge sale, la fale, la solo, la tore, la tere. А тя грозна, леле къв нос. Баща й, не знам, орел ли е, човек ли е. Aggiunge sale, la solo, la fale. No, pou! Da! Леле като се размесне. Бой! Скреших я. Един десен, 1 лев, 3 удара с ютията и беше туш. Sale, tere. Aggiunge sale, tere. А оня, моя, през цялото време пище като жена. Ама, нищо. После и той отнесе няколко с ютията. Aggiunge sempre, guarda toro, toro, patale, da te. Сега мисля да си хода.
Щото ми идва и вас да ви пребия, и това дърво да ми превежда. Чаках си аз вчера до моята горичка. C'est de soi ça, le tour sur toi, et je suis toi seul, toi, de toi. Инструктора ми по шофиране отново закъсняваше. C'est toi, c'est notre tout soi, le tout chose sur mon titre, tout toi, ça. Много се ядосах. Je te sois, le dis toi, non tout soi, tata, c'est nous toi. Много се ядосах. C'est toi, c'est. Je toi, c'est pas toi, c'est lui tout toi, et c'est toi, allez toi, c'est mignon. Гората беше пълно с дървета. Ni toi, ça. Много дървета. C'est tout ce soir. Un, deux, trois, c'est tu. Je toi, ça, ni toi. 5, 6, 10, 15. Ni chez toi. La deux. Un, deux, c'est toi, c'est tu. Là, c'est toi. Погледнах към езерото и там имаше човек. C'est de soi. La deux, toi. Deux, toi. Той беше дебел. Deux, toi, t'as c'est ta. Той беше много дебел. Deux, toi, ça, c'est toi, t'as c'est. Той беше страшно дебел. Ni toi. Дебел беше. C'est toi, ça. La dis toi, c'est tout. Je. C'est toi. Tout de soi. Tu chez toi, ça. Je te toi, c'est na. Взех му дрехите. Ni chez toi. Mais alors, de chez toi, ça fait. Ni chez toi. Et avec toi, elle est de toi, là. Et de toi. Скрих му дрехите. Ni chez toi. Avec toi. La. Avec toi. Au revoir, je te chez toi. И избягах. Ni su. La deux, je sois. La petite toi. Non, tu sois t'es. Отидох пак да чакам. Tu ça te chez toi? Чаках. Surtout toi, la dit toi, non sur toi, tu tournes ta bâtie. Много чаках. Ni sur toi, Появи се човек. c'est toi. La tu, en de toi, ça va. Изведнъж гледам дебелия човек идва. De toi, Дебелия. de toi. Абе дебелия! C'est dessus. Chez toi, c'était. Le oh my god, c'est toi, c'est là, c'est toi. И изведнъж се оказа, че това е мой инструктор. Mais je sois, c'est toi. Mais je sois, que toi, c'est toi. Mais c'est toi. Ni suis. Накратко, инструктора се оказа дебелия мъж, на който бях откраднала дрехите и така се получи много неловко, когато той влезе в колата. Затова реших направо да се умитам и повече никога да не припарвам до неговата школа. Tu suis tout. Le tutu. Au revoir. Tu suis tout. Чао! Argalandara Drizerado Арендгара де Татуна. Ние сме женени. Нали знаете, фляц, любовна игра. Той е... Всъщност, жена ми е много хубава. Вижте каква фигура има. Ходихме на меден месец, ядохме бомбони, беше такава романтика, такава обич. О, червени сърца, шоколадови бомбони, много фин млечен шоколад, любов. Любихме се, беше толкова хубаво. Такава обич рядко се среща.
Вижте какъв поглед, той ме обича! И аз те обичам! Обичаме. Иска да ме бацка. Ливере? Ай, Ливере! Ливере! Bine! Ete, fare aici! Била е на някакъв лагер. И те фане? Ке се фаде си, ма те фаха! Толкова хубав лагер бях, че направо ще умра. И те хае! Беше страхотно. Имаше едно толкова мъничко камъче, ама то даже масаж ми прави в палатката. Някакви мушички, ама ти не мога да ги видиш, а то по-малко го отгнида. Те си летат в този джунгла, дървета, листа, как може да няма, нали? Някакво огънче имало там в това. Та аз си сядам до огъня и някаква храна си пека, обръщам се. Фанелката ми изгоряла кой ти е виновен? Вади, ти, да, не. Разбира се, отново ще се върне на този лагер. Айде. Сикоро Деренбер. Здравейте на всички. Сидоро Бере Шикембаре. Знаете ли защо съм тук? Си Деренберо Широм ти Калаваран? За да ви разкажа една история. Сито Коробордоло Сене Барашен. И то каква? Си Темборото Кондоле Сене Барашикене Лосен. Това беше една от ранните ми години на боксьор. Си Кондор. Пердер Секендар. Бях много як, бях уникален. Пердер Санделер Секенборе. Бях много здрав, най-здравия. Секендар. Си Кондер. Само тренирах. Сакандара Бордолоро Сенебер. И знаете ли какво стана? Сико Тиборосен. Анаболите ми бяха Si quiero deliberarse del telefon. Si contoro bordolerese. Какво можех да направя? Можех ли? Можех да направя само едно нещо. Si candara barolor se queren. Да тренирам супер яко. Si poroloro so candara barolor. Всеки ден усилени тренировки. Si candara На ринга. Ви тренирах. Тичах постоянно. Лице ми. 1, 2, 3, 15, 100. И не беше само това. Аз продължавах. Ден и нощ да го бия оня. Ден и нощ. Si pardara se candara sen. И дойде матча. Най-важният матч. Сико Тереберде. Матча на годината. Сандолере се кенде. Ди форото кенендар. Бях много концентрирана. Гледах го постоянно. Следях го. Казах си, този път е мой. Гледах го от главата до петите и се надъхвах. Десен ляв. Да.
Salto tere barde le sede. И знаете ли какво става? Сакендара борото. Гледа го направо в очите. Си ке торо в корда le се. И леко по лека. Си кандо. Раз, И паро со керете. два, три. И нокаут! И това беше долу. Това беше долу. Победи! Смачка го, бе! Това беше долу! Плюнка! Се перде Сакендара бор. Знаеш ли какво, бе? Знаеш ли какво? Си пер токале. С мене не можеш да се биеш! Ти си нищожество! Затова гледай какво става! Си боро. Това беше! Йор сер бакер. Бъдете себе си! Секендар коровор текерен бар. Мерси, много обичам ви.